Здравейте, вие сте отново с подкаста на Volleyball Explained, първо темпо. Голямо удоволствие за мен е да посрещна днес като гост Боян Йорданов. Здравей, как си първо? Здрасти, благодаря ти за поканата. Чудесно съм, благодаря ти. Надявам се и ти да си окей. Благодаря. Наистина, както казах, за мен е изключително голямо удоволствие да си поговорим с теб днес. И разбира се, тези подкасти, които правят, те винаги имат повече, как да кажа, един природата на един биографичен очерк, така че първият въпрос винаги е, може да разкажеш малко повече за началото на волейболната ти кариера и как стана волейболист? Мога, разбира се, няма никакъв проблем. Аз съм го споменал в доста интервюта, че при мен всичко започна като една приказка, буквално. Тъй като в моите юношески години един ден отивах към училище. Имах класно, ако не се лъжа, или контролно по математика. Едно от двете в края на първия срок. И закъснявах. И тичах през двора на училището. И ме спря един човек, ме заговори и ми каза: момче, аз бях така и малко по-висок от останалите. Вика, чакай да разбениме няколко думи. Вика, аз съм треньор по волейбол в Левски, айде да почнеш да тренираш волейбол, имаш страхотно тяло за волейболист. Питаме с коя ръка пиша тогава. Казах му, че съм левичар, той още повече се зарадва. Само че тогава беше модерно, NBA беше навлязла така доста в нашите телевизори и децата пред блока играехме или футбол, или баскетбол. Аз бях почнал да тренирам баскетбол тогава. И му казах: благодаря ви, господине, но ако беше баскетбол, нали, щях да приемам веднага. И му казах, че закъснявам за въпросния изпит и си продължих по пътя. Този човек се върна, пропуснах да кажа, че името му е Божидар Горанов, първият ми треньор, благодарен съм му и до ден днешен, чуваме се от време на време, да е жив и здрав, той и цялото му семейство. Върна се след 3 месеца, беше се свързал с майка ми, беше се свързал с класната ми и ме убеди, както и мен, както и тях, да почна да тренирам волейбол и общо взето така започна моята кариера. А на каква възраст се случва това? Ще кажа после, що питам конкретно, защото това винаги е много интересно за началото на така първите стъпки във волейбола. За една момче. Ако не се лъжа, това беше 96-та година, така че аз съм бил на 13 години. Тоест, да кажем, че ако слушате в момента подкаста и не се на 11, 12, дори 13 години, никога не е късно да станеш голям волейболист. Ама то това е една прекрасна възраст, 13-14 години, да започнеш да тренираш волейбол. Айде сега измислих по-леки топки за по-малките възрасти. Едно време нямаше такива неща. Нямаше детски топки за волейбол. И общо взето детето трябваше да е малко позаякнало, за да може да почне да тренира волейбол. Преди 10-11 години винаги са казвали треньорите, че е рано да се започнат тренировки по волейбол. А пък такива неща като мини волейбол, 3-3 и така нататък, предполагам, че са били някакви методи от научната фантастика, може би по това време. За тогава със сигурност, но ще ви кажа и познавам състезатели, които са почнали на много по-късна възраст да играят волейбол, на 18-19 годишна възраст или от баскетбол са се преквалифицирали тогава. И бяха стигнали до национален отбор, така че за една такава мечта, общо взето, сега, не че никога не е късно, но може да се реализира на един малко по-късен етап. Сега не знам доколко е удачно, но можеш да дадеш такива примери, т.е. освен ако смяташ, че не е редно да за някой от така по-популярните ни състезатели, които са започнали по-късно или са се преквалифицирали, защото аз честно казвам, не съм наясно за тези случаи. Аз конкретно ще ти кажа пример, тъй като в Олимпиакос имах за колега един венецуелец, казва се Иван Маркес. Той ми е разказвал, че е бил национален състезател по баскетбол, младежки национал и е бил доста добър. Но поради конфликт с треньора на 18 годишна възраст, ако не се лъжа, той си тръгва сърдит от баскетболната зала и казва: аз ще тренирам волейбол. И този човек играе на Олимпиада, така че
Срещу България, при това даже. Срещу България, при това. Така че никога, нали, няма спирачки за една детска мечта, ако наистина човек го желая силно със сърцето си и се труди усърдно. Няма как да не те попитам, въпреки че ти явно към 11-12 години си бил по-скоро по баскетбола, кои ти бяха любимите стезатели, да не ги наричаме идоли, но и примери, може би, на твоята позиция, пък или на някоя друга, естествено. За волейбол ме питаш, предполагам. Да, да, за волейбол. Не, то между другото, като пример от спорта, като характер, като менталитет, като начин на разсъждаване, кажи и за баскетбол, макар че то горе-долу за този период, в който си започна пък волейбол, те се откоряват и баскетболните имена някои от тях. Ей, Мит, все пак говорим за един от най-добрия баскетболист на всички времена, Майкъл Джордан, Чарлз Баркли. Тях ги гледах, им се наслаждавах страшно много. Аз обичам много и тенис. Тогава Пит Сампрас, Андреа Агаси бяха във вихъра си. Да не забравяме, че всяко дете имаше примери от незабравимото лято 94-та година. Играехме не само баскетбол, страшно много футбол. Аз и футбол съм тренирал преди да почна да тренирам баскетбол. Съвсем малко. Така че имах моите си идоли в спорта като цяло, моите примери, моите модели за подражание и тайничко се надявах един ден аз да съм като тях. Специално в волейбол никога съм нямал любим волейболист. Човека от българския национален отбор, на който съм се възхищавал, бил Ивайло Гаврилов. Много ми е харесвал неговия стил на игра. Той е на моята позиция диагонално разпределител, но не е силов диагонал. Винаги бил по-техничен, така повече мисъл е вкарвал в играта. И аз и на него съм му казал на по-късен етап, станахме приятели, че той ми е бил любимия волейболист, ако мога така да се израза като малък. Сега, мисля, че му звъна телефона на Боян, ако правилно се ориентирам. Така че, теб между другото с Ивайло Гаврилов по един малко по недиректен начин, така да го нарека, те свързва един друг матч, но за него ще питам малко по-късно. Матч, който той коментира по националната телевизия. Но преди да стигнем до там, разкажи ми малко за влизането ти в мъжкия състав на Левски и в последствие за първите матчове за национален отбор. Тоест, по-скоро първата повиквателна, ако си спомняш, за мъжки национален отбор. И двата момента са незабравими в моя живот като цяло, така че в мъжете на Левски за първ път влязох на 17 годишна възраст. Викнаха ме да тренирам с тях в зала Триадица. Треньор на старшата възраст тогава беше Тошко Маринов. Той вече не се занимава с треньорство по волейбол, но съм страшно благодарен и на него, защото видя качества в мене. Той беше помощник треньор и на мъжкия отбор тогава. Земе в отбора, тогава Брунко Илиев беше старши треньор. Това ми е първият досег с мъжете на Левски. А за националния отбор шанс ми даде Мартин Стоев. 2005 година ми е дебюта срещу една европейска квалификация срещу Турция. И оттам вече си... Във Варна ли беше? Точно така, имаш добра памет във Варна. Аз съм бил на тия мачове тогава в залата, понеже аз тогава учих във Варна, така че може и да съм бил на този мач даже. Значи си бил на дебюта. Ами, спомням си със сигурност, че играхте срещу Румъния, обаче дали това е в един такъв... в една поредица от мачове или... Или е бил някакъв друг матч, честно казвам, вече аз поне не си спомням. Имаше и такива матчове срещу румънците, точно така, но мисля, че ставаше въпрос там за предквалификация някаква срещу тях. Добре, аз споменах за този матч, който го коментира Ивайло Гаврилов. И това, разбира се, е онзи знаменит матч срещу Франция на световното първенство, в който губихме 2-0, ти влезе в
третия гейм, поправим някъде, ако фактологически бъркам, и след това матча завърши 3-2 за България. Какви си спомените от този матч? Е, спомените си ми се едно по-неден беше матча, въпреки че се е случило преди почти 20 години. Това е нещо, което няма как да забравя. Нещо, което съм си мечтал да представлявам страната си, да помогна на отбора да спечели. Съответно, след този матч ни се отвори пътя към медалите. Наистина, заедно с останалите колеги и треньори постигнахме нещо много голямо. А според теб, какво не ни достигна да постигнем нещо още по-голямо в онзи? Айде, да не го наричам заполучен, но неуспешен матч срещу Полша на полуфинал. Ми, какво не ни е достигнало? Сега най-лесният отговор да ти кажа, аз имах една топка, примерно, да завършим един гейм, мога ти кажа една топка, ама то никога не опира до една топка, защото после има още хиляди ситуации, айде да не са хиляди, ама стотици. Не знам, липса на късмет, защото ние тогава играехме доста силно. Не смятам, че поляците са ни надигравали и да те бият 3-0, а да излезеш от залата и да кажеш, абе, по-добри бяха. Никой не е спал доста дълго време след тази загуба. Но пък хубавото беше, че веднага трябваше да играем след няколко дена за матча за бронзовия медал, така че нямахме много време за ядосване. А трябваше да се стегнем и да вземем все пак медал, което само по себе си трето място в света е нещо феноменално. Както виждаме, не е толкова много лесно да се постигне. Да, определено не е лесно. А съжаляваш ли, че в последствие... Сега, мое лично мнение е, че можеш да дадеш много повече на националния отбор. Така се стекоха обстоятелствата. Сега, 2014-та не беше част от националния отбор, когато всъщност имаш световно първенство. След това 2015 година европейско първенство, което беше основно в България. И се завърна 2018, обаче получи контузия. Наистина, има ли съжаление в теб, че не успя да дадеш колкото може би можеш да направиш всъщност? Е, съжалявам, че не съм поиграл повече години за националния отбор със сигурност, само че нещата не са били в моите ръце. Имало е различни треньори през тези периоди, които ти спомена. Не са ме предвиждали, явно не съм влизал в плановете, в което няма нищо лошо. Всеки има някаква визия за отбора. Колкото до последното световно първенство, на което бяхме домакини, 2018 година, ти го спомена, наистина просто това беше тотален мал шанс. Няма, не знам какво ти кажа, тъй като последна тренировка на Белмекен, последен спринт, последни 100 метра и скъсах задното бедро, което беше отвратителна история. Аз наистина бях насочил цялата си енергия и подготовка за това световно първенство, тъй като знаех, че това ще ми е последното. Но пък не е било писан. Какво да се прави? Да, за жалост и ти, между другото, следваш съдбата и на Жоро Братоев, който така и не успя да изиграе, той всъщност изигра един турнир в България европейско, но пък така и не успя да поиграе на световно от останалите 2014-2018. Но искам да те попитам, тогава конкуренцията на твоя пост наистина беше убийствена. И сега от камбанарията на времето изглеждам много притеснително. Нещо прекъсне. Изглежда много притеснително, да. Ами, идеята ми е, че тогава имаше страшно голяма конкуренция на твоята позиция на диагонала. Имаше може би 4, дори 5 човека, да не кажа повече, които реално се борехте за едно място и едно в разширение в състава за съответното първенство, европейско, световно и така нататък. Нали, Владо Николов, ти, Дани Милушев, Цецо Соколов, имаше един период, мисля, че 2006-2007 година, когато и Костадин Стойков беше в много добра форма. След това лека по лека се появи и Ники Учков.
На какво според теб се дължи факта, че пък в момента сякаш изпитваме дефицит? Нали? Има няколко момчета, които са талантливи, но като цяло след Цецо Соколов изпитваме трудности на тази позиция. Според теб има ли някаква специфична причина за това? Е, специфично. При всяка една нация има смяна на поколенията. Тогава да, така се случи, че наистина конкуренцията беше доста жестока. Специално на поста диагонална разпределя. Сега не е чак такава, но пък има момчета, които според мен трябва да стиснат зъби и да покажат какво могат, защото имат всички качества. И Митко Димитров, и Вени Антов. Според мен, да, не е чак такава конкуренцията, каквато беше тогава, но в крайна сметка това място трябва да се завоюва по един или друг начин и този, който ще е титуляр, да си заслужи място. Добре, връщам те на клубния волейбол и започвам да изброявам. Поправи ме, ако трябва да се добави нещо или някое име, бъркам: Олимпиакос, Патра, Панатинайкос, Кифисиас, Фойникас, Милон и Пафиакос. С какво толкова те привлича Гърция? Чакай сега, Пафиакос се отбор в Кипър, който те първа ще има да заиграва. Аз по-скоро го добавям, да, в Кипър, не? Това значи е моя... В Кипър е, да. Ето, абсолютно си... Кифисия, не знам дали каза. Да, казах, да. Кифисия съм го намерил. Аз съм гръцкия и така нататък, не ми е много силен, така че... Аз затова казах да ме поправяш, да. Да, беше, помагаме, няма никакъв проблем. Ами, с потока ме привлича. Оценили са ме хората още при първия ми престой в Олимпиакос. Това беше далеща 2006-2007 година. Тогава този сезон за първ път отидох там. После така се случи, че кариерата ми продължи в Патра, след това отидох в Панатинайкос, както ти каза. После малко си тръгнах от Гърция, отидох до Италия в Генуа, но после отново Олимпиакос така ме спечели. А имах и недовършена работа, тъй като аз исках да стана шампион на Гърция, което съответно се случи после. Спечелихме, мисля, че първия златен требъл за Олимпиакос в историята. И не знам, съдба. На мен лично любимия ми град е Атина. Чувствам се като в къщи. Да не ти кажа, че в много периоди от живота си съм се чувствал и по-добре, отколкото в къщи в Гърция. Може би съм им спечелил уважението и самото отношение към мене ме накарало да заобичам толкова много и страната, и хората. На какво се дължи първо възхода и след това спада в гръцкия волейбол? Защото ти много по-добре можеш да го обясниш от мен, но Ираклис 2009 година игра финал в Шампионската лига срещу Тренто, въпреки че го загуби. Тогава Ираклис с Пламен Константинов в отбора. Впоследствие обаче, въпреки че не изцяло, развива се, гръцкия волейбол, поне на най-високото ниво в европейските клубни турнири, лека по лека се позагуби, въпреки че, разбира се, има отбори като Олимпиакос, които държат ниво. Олимпиакос, мисля, че миналата година се среща в квалификацията за Шампионска лига с Нефтохимик, победи, загуби от Кебър по-предната година. Та на какво се дължи първо възхода и впоследствие така спада в сравнение с този възход, естествено, след това? Ще ти направя едно допълнение. 2009 година и в трите европейски турнира в финалната четворка има по един гръцки отбор, което само по себе си казва какво беше нивото на гръцкия волейбол тогава. Сега, между другото, отново са тръгнали да се поправят нещата. Нивото беше много добро. Имаха и добър национален отбор за тези години, които говориш, особено покрай Олимпиадата 2004, която беше, всички знаем, беше в Атина. Даваха се доста така пари и за волейбол, не само защото сега всички знаем цар футбол, после баскетбола и чак след това на трето място по популярност е волейбола. За съжаление, по време на кризата след 2009 година, нещата така
придобиха лош характер, защото просто чисто финансово много отбори не издържаха. Когато аз за първ път отидох в Гърция, говориме, че 5-6 отбор в класирането взимаха класни чужденци, национални състезатели и наистина нивото беше добро. След кризата останаха отбори като Олимпиакос, които държат ниво, но всички тези отбори имат футбол до себе си. И когато е имал нужда волейбола, футбол винаги го е подкрепял. Президента на футболния отбор, в частност визирам за Олимпиакос. Имало е периоди, в които са решавали да направят кой знае каква селекция. Но ето последните години виждаме, бюджетите са им около 1,5 милиона. Миналата година спечелиха Challenge Cup на Олимпиакос. Нивото се е дигнало страшно много. Последните няколко години шампионата е с 10 отбора вместо с 12. Говори се, може би, че от до година отново ще станат 12 отбора, тъй като има доста вече отбори, които искат да участват в първата група, но те са измислили към днешна дата една много хубава система за спонсориране, за подпомагане по-скоро на клубовете. 5% от печалбата на бетинг компаниите, правителството е казало, че отиват за спорт и общо взето се пада някъде около 200 000 евро на отбор в А-група, което е една сериозна помощ за всеки отбор. Тоест един вид това, което в България се случва, и една много популярна тема, между другото, за хазарта. Това, което в България го позволиха и го оставиха, т.е. не го забраниха по-скоро, че на фанелки, на отбори, на спортни отбори и на зали остава рекламата, за разлика от много други варианти за реклама в сайтове, в телевизии, в радиа и така нататък. Явно и това в Гърция малко по-друг начин е уредено като спонсорство. Като имаш на предвид, като официално спонсорство от правителството, като имаш на предвид, че аз върху фанелката нямам име на бетинг компания. Да, то е един вид спонсорство по закон, нали? Не е ти да си избереш. Знаеш ли, докато говореше за развитието на гръцкия волейбол в последните 15-20 години, се сетих и нещо друго. Аз 2019 година бях на матч Панатинайкос Олимпиакос, обаче футбол, който го прекратиха в 70-та минута с затворен газ полицаите. Което не е нещо толкова изненадващо в Гърция. И това е било заради нещо по-леко. И то при положение, че няма гостуващи агитки, разбира се, което ти го знаеш много по-добре. А как се поставяш агитките гръцките в волейбола на Олимпиакос и на Панатинайкос в сравнение с двата по-популярни спорта? Ами то, лесно ще ти отговори, ще обясна на всички. Много от тези футболни фенове ходят и викат в залата. Дали ще е на баскетбол, дали ще е на волейбол. Парадокс е, че някои дори не знаят правилата в волейбола. Аз съм бил свидетел. Играеме срещу Панатинайкос в залата на Олимпиакос. Някой бърка сервис в мрежата и отвънка се крещи от публиката гол. Нали? Голям проблем е с тези футболни агитки, тъй като това са, как да кажа, повече чисто футболни фенове, които идват в залата не да подкрепят толкова отборите си, а да нараняват. А това не трябва да се случва по никакъв повод, защото не трябва да забравяме, че това е спорт. Затова последните 2 години в Милнас сме много щастливи и доволни, че сме напълнили залата с дечица и с хора, които идват само единствено заради волейбола. Наистина повечето ни мачове се пука по шевовете залата и е страхотно да видиш и дори късни мачове сме играли от 8:30 и сме свършвали след 10:30-11, да видиш децата как остават след мача и си подават на мрежата, радват се, забавляват се. Общо взето направихме нещо по-различно от големите отбори Олимпиакос, Панатинайкос, ПАОК.
наистина атмосфера. На мен поне винаги ми е помагало да има такава публика в залата. Естествено, трябва да има някакви граници. Не говоря да се бият, не говоря да се нараняват хора по никакъв повод. Просто да си подкрепят отбора, дори малко по-темпераментно, да се палят факли в залата, дори да се спре мача, за да се отдими залата, защото и такива работи се случвали. На мен лично ми дава един допълнителен заряд, но всичко трябва да е в някакви разумни граници. Веднага ти казвам, една от причините да те попитам, естествено, беше факта, че тази година по време на българското първенство и в евротурнирите имаше няколко такива случаи в България, в които залата се донапълваше, да кажем, на Левски и на ЦСКА, а с фенове с предимно футболен профил. Става въпрос за мачовете Левски Монца, ЦСКА Марица финала за купата при дамите, както и финалната серия Левски ЦСКА при мъжете. И всъщност идеята ми е, че имаше хора, нали, които се оплакваха от по-традиционната чисто волейболна публика. Това са волейболни фенове, те да си гледат там футбол, това са футболни фенове, да си гледат футбола, но някак си ми се струва, че при нас поне не стигаме до тия крайности, които са в Гърция. И давам ти един интересен пример, който го чух от приятел, който предимно ходи на футболни мачове. Все пак каза, аз бях изумен, когато накрая при награждаването принуд 60-70% от залата ръкопляскаше на ЦСКА. Което показва всъщност, нали, разликата между в менталитета, да го наречем, между по-традиционните волейболни фенове и останалите. Ами първо да кажа, че аз не мисля, че има нещо лошо футболни фенове да ходят във волейболна зала и да си подкрепят отбора, стига да се държат прилично, естествено. Нали, не трябва да заклемяваме, това е футболен фен, не трябва да ходи по други такива спортни мероприятия. Много съм далеч от такова мнение. За един състезател, треньор, президент, повярвай ми, няма нищо по-хубаво от препълнена зала, която да подкрепя артистите, които се борят на терена. Това е нещо, пред което наистина настръхваш, дават допълнителна мотивация, допълнителен заряд и е уникално удоволствие да играеш пред такава атмосфера. Така че радвам се за това, което ми казваш, че се е случило, защото все пак и двата отбора са се борили, показали са нужното отношение дори към загубилите. А това да си подкрепиш отбора по, както ти казах, по един нормален и цивилизован начин е прекрасно. Искам да те попитам и за една инициатива, в която ти се включи, а именно форума по спортна психология, който беше проведен в края на миналия месец. Можеш ли да разкажеш малко повече за самото събитие и естествено за твоята мотивация да се включиш в него като лектор? Ами събитието се организира от АСЕС. Това са, може би, едни от най-добрите спортни психолози в България. И не само, те са цяла група от психолози. Главен гост на този форум беше един от най-известните спортни психолози в Испания, Мигел Мория. Той е бил спортен психолог на Севилия дълги години, на футболния отбор на АЕК, мисля, че също така и на Рафаел Надал. Наистина страхотен човек, обаятелен, може много да се научи от него. Хората, които присъстваха на събитието, мисля, че останаха доста така развълнувани и доволни, тъй като първия ден беше за родители и деца предимно, втория ден беше насочен на форма към треньорите и състезателите. Третия ден даже той показа нагледно на стадион Раковски как провеждат тренировките специално в футболен клуб Севилия. Всички знаем Севилия колко пъти спечели Лига Европа. Мисля, че ще преименуват турнира на Лига Севилия. Аз бях гост-лектор, тъй като много се интересувам от тази материя. Аз съм магистър по спортна психология в Националната спортна академия. Смятам, че в днешния спорт на високо ниво технически и физически нещата са толкова много изравнени, че това, което прави разликата, е менталната подготовка. И наистина в така
много, в много наши отбори и спортисти има нужда от такива специалисти. А какви, примерно, да го наречем, проблеми в тази връзка, примерно ти си изпитвал като по-млад състезател или си бил свидетел на такъв проблем с други играчи? Ами, аз също съм имал моите си притеснения. Дали се представя добре важността на състезанието, очакванията, натиск, смисъл такъв, той е натиск, който го търсиш де-факто, защото това е това, което, към което се целиш. Но като дойде момента, бил съм свидетел как хора се стъписват, не показват това, което са показвали по време на тренировки. Имам дори приятели спортисти, които ми споделят, нали, знаят, че се интересувам от тази тематика и ми споделят за някакви техни притеснения и търсят някакъв съвет, с което аз, нали, с радост се опитвам да помогна. Изпитал съм много работи като определени техники върху себе си и знам, че работят. Така че има доста какво да научи един спортист, а и един треньор, не само спортист, от тази материя. Ще ти дам един пример. Играех в Олимпиакос, аз и на форума го казах, и ни предстои дерби с Панатинайкос. Сега излишно да обяснявам, че това е дербито на годината, очакванията са ясни, трябва да ги разбиеме с какъвто резултат, нали, който да е доволен президента. И въпросният президент се обажда на треньора няколко дена преди мача и казва, ще биеме то уикенд, нали? И той казва, ми отбор е подготвен, надяваме се да победиме. И той обаче допълва, трябва да победиме с 3-0. Така че и треньорите също са подложени на определен натиск. Когато президент се обади и каже, трябва да победиме с 3-0, нали? Вече нещата стават малко по-различни. В интерес на истината бихме с 3-0, ние бяхме доста по-добър отбор от Панатинайкос тогава. Но мисълта ми е да ви кажа един пример за това под какъв натиск може да подложи дори един треньор, дали е състезател. Така че спортната психология е нещо, което те първо ще навлиза и ще се развива в нашите географски ширини. А можеш ли да дадеш пример за техника, която работи при теб, да кажем, защото знаем, че това е много индивидуално като способи. При едни работи, при други не, но нещо, което при теб работи, да речем, което ти помага да се концентрираш, да си по-готов ментално за един тежък сблъсък, в който има много натиск, както каза, върху играчите или треньора. Еми, аз ще ти го кажа като израза медитация, но то медитация е много силно казано. Дори едни 5 минути на ден да се отпуснеш, да с правилно дишане, просто да си отпуснеш мускулите и мисълта, би помогнала. Има други техники, разбира се, като и визуализацията. На мен също много ми е помогнало това нещо през годините. Да, наистина, индивидуално е, при някои работят тези методи, при други хора малко по-различни, но пък със сигурност гарантирам, че работят, тъй като съм ги изпитал върху себе си. Сещам се за един метод, понеже ти спомена за визуализацията. Автогенни тренировки, мисля, че се наричаше, когато се използва метод, при който ти в съзнанието си, примерно, чувал съм, че в художествената гимнастика го използват. Това във волейбола, слушал ли сте някой да ти спомене или ти самия да си го правил, или в баскетбола също мисля, че го правят. Тоест ти стреляш, нали, в съзнанието си и примерно си представяш, че вкарваш 10 от 10, примерно наказателни удари, наречем. Ще ти отговоря, точно така се казва, било ми е любопитно и съм го прилагал върху себе си, но ще ти кажа и един пример. 2008 година, преди Олимпиадата, още съм в Олимпиакос и имах честа мой колега и приятел да е Рид Приди. Ти знаеш кой е Рид Приди? Един от най-добрите... Олимпийски шампион. В последствие олимпийски шампион, ще ти разкажа една предистория. Пътуваме с автобуса към някакъв матч имахме, който беше на близко разстояние до Атина, и той беше със сини слушалки и си слуша музика. Аз поне си мислих, че е музика. Заговорихме си, викам, каква музика слушаш? Той ми каза, не слушам музика. Пратили са ни от националния отбор да слушаме
повтарящо се мотивационно послание. Ние ще станем олимпийски шампиони. Ние ще станем олимпийски шампиони. Просто така ми го разказа. Не знам точно в какъв вариант е било формулирано цялото послание. Но ти каза, че 2008 година, в последствие те стават олимпийски шампиони. Така че би трябвало да е подпомогнал този метод. Да, това е доста интересно и като цяло мотивационните речи. Те сякаш тогава не бяха, макар че това може би е по-различно, защото е един вид и набиват главата, че ти си готов. Ами добре. Много е важно да има кой да ти вярва, самия ти да си вярваш и да си подготвен по най-добрия начин. Аз ти казах, особено в днешния спорт, ти виждаш на какво ниво се подготвят спортистите физически и технически. Дори едно европейско по футбол сега, ти виждаш, че не е лесно, дори по-така скромни отбори се опълчват на големите, защото просто нивото, треньорите, тренировките, всичко е на едно страхотно високо ниво, където вече предимството ти дава менталната подготовка. Добре, чудесно. Последната тема съм я нарекал българския волейбол днес. Естествено, ние засегнахме частично и тази тема, но ти в един момент преди няколко години се върна в Левски. Остана колко? Два сезона? Ли бяха? Да. Два, мисля, че. И видя всъщност как се работи в Левски в момента. Какви обаче са ти общите впечатления от българския волейбол вече днес? Как се развива той? Националният отбор, ако се следи от тази година, пък и предната. Въобще, какви сте впечатлението от последните години с развитието на българския волейбол? Национален и клубен. Значи, ще ти кажа. Мисля, че първенството е много интересно, но не е много силно. Има разлика между двете. Има все още класни състезатели от по-старите поколения. Моите притеснения идват, когато тези състезатели си спрат кариерите, младите състезатели да могат да захапат и да попълнат тези празнини. Не ми се иска в България да идват слаби чужденци, просто защото нямаме състезатели или имаме състезатели, но те са излезнали да играят в чужбина, в слаби отбори. Естествено, на всеки целта е да излезе в чужбина, но пък забелязвам в България нещо при младите, че всеки иска по-бързо да излезе в чужбина, обаче не всеки е готов за това нещо. А когато отидеш неподготвен, там не те търпат много-много, защото винаги чужденецът е виновен, когато един отбор не върви. За националния отбор впечатленията му тази година са много положителни и много се радвам за правилата, които са вкарани и дисциплината в него. Мисля, че националният отбор имаше нужда от такова нещо. Има още много какво да се желае, но смятам, че момчетата и целият щаб са на много прав път, дано да успеят да го извърват и все пак да се постигне целта, която е класирана за следващите олимпийски игри. Мисля, че с това може да приключим. Отново ти благодаря за това, че прие поканата да бъдеш гост в подкаста. На мен лично ми беше много приятно да си поговорим. Надявам се, че и за зрителите е било така, естествено. Благодаря ти още веднъж за поканата. Надявам се да е станал интересен разговор. И поздравления за това, което правиш. Благодаря. Благодаря на всички, които гледаха епизода с Боян. Надявам се, че ви е харесал. Днес ще го кажа, както го направих и в предния епизод, макар и в другия подформат на подкаста с Велизар Кьосев, че предстои Олимпиада, ще има много интересни събития. Аз се надявам максимално да правя съдържание, колкото ми позволяват възможностите, защото очакваме ни много интересни олимпийски игри. Така че благодаря отново, че ни гледахте и се надявам да го направите и следващия път. Чао, чао!